Ne, neku, neku grafiku, odbačno sljedeće, neku čuću. Кажи. Ей, гледам, кажи какво. Това ли е зле? Thank you.
няма да гинеш, това ти се решава. Да, така. Това е кой чуваме нека, докара се колите, да виждам, че не е шо е. А колите се кой да не е. Да, да, трябва да правиш предишно. Ама ще ти виждаш на къде ще колите може. Ама не мога да тръгнем да карате. Аз ти гарантирам, че мога да мине това. Само, че трябва маневра.